И здравейте, YouTube, аз съм Лукскизор и днес играем Plague Inc. Това е нещо като революираме на играта, плюс ще играем. Значи, първото нещо е, това е главното меню, How to Play, има туториал. Погребам. Аз съм играл, да знаете. Лапра. Така, тук има нещо. Чудеса за купуване, има тениски и плюшеви крачки. Play New Game. Yes. Сега тук вирусите са ни заключени. Това са някакви странни неща. Тук имаме 3 специални вируса. Така и играта спря. Ето. Ето продължа да снимам клипа. Играта спря. Чакаме да зареди. Поне осъдните им папагали мълчат, защото ако нещо ще ги щупя, да не предизвикавам съдбата. Специал. Това ми беше отключено и го играх. Много е трудно с него. Това ще е ново. Добре, да играем с бактерия на нормал. Пак едно. Тук нямам никакви неща, тук нещо. Мек. Сега. Направих немислимото, кихнах и си спарях едновременно. Ще го пусна в Китай. Играта всъщност е по-скоро търпение. Ето сега трябва да я видим. Сега звука е малко силен за мен. Са някакви малки държавици. What? Ето ни и нас. Ето ни тук. Това е Черно море. Десетима са заразени. Не мога ли да места надолу? Мога. Е така. Идеално. Тук има Cold Resistant, бактерия.
Така. Къде да сложиме? Нека където нямам печа. Е тук. Добре, идем. Или не? Ето тук. Да. Идеално. Тук са новините. The mystery woman donates billion to charity. Не знам този вирус какво ги прави, какво ги кара да правят. Така не изглежда вируса. И след това е инсомния. Тук после да развиват параноя. И чуете моите папагали, които влизат буквално в кадъра. И аз ви мразя, не се безпокойте. Зловещо. Какво се пренася? Тук не показва колко са инфектници, тук после колко умиращи. Целта е да заразим целия свят и после го избием. Понякога ходи в Египет, защото има летища и две пристанища. Хопа. Заразяваме се. 10 години. Добре, вижте колко малко хора и вече след 10 години ще е готов. Ако го трябва да заразим. Не гледаме на нормал. Самата игра мога да разделя на 2 епизода. Следващи спре. Тук ще е много дълъг. Добре, заразяват се. Ще напомнят от тази играта с зомбитата. Не играта, а филм. Чрез комари. Сега, много ме чудно. Ние хората без вода може да се държиме 3 дена. Без въздух издържаме, значи чрез въздух. Я виж колко бързо се увеличават. Докато стигнем до Канада и Чина. В принцип, както не е направено правилно, това трябва да е тук. Нужно ли е точно, когато снимам клип, вие да се разговорите, а?
Не знам как се чуят на видеото, но при мен са много досадни. До сега тук. Съм ми е чудно ето какво има под това. Що го има това? Сега да почваме да го разнасяме и по вода. Е, това само се... е вълнало. Третия да ги активирам. Чрез комарите. Може би... може да стане чрез мишки. Нали, котките изяждат, домашните котки изяждат мишките. Котката се заразява и напада, опа, и напада своя стопанин. Пак става, спирам клипа докато това стане, защото това ще отнеме много време. И някъде след около 10 минути се връщам и забелязвам това. Погледнете лодчица от тук до къде е пропътувала чак. Добре, Мексико не са заразени. Централна Америка са заразени 13 човека. Добре, в Китай са заразени доста. И тук видим 10 години. Това не е хубаво. Трябва да развиваме нови неща. Е, това ми е чудно. The skin become blistering. Но, Жуле, не можахте ли се наговорите? Ще ви сипа вода. Добре, аз стигам да им сипа. What? Добре, явно това, което съм активирал е доста полезничко. Вижте колко бързо се развива. Отивам да им сипа с вода, спирам на пауза. Ще спра това на пауза обаче. Тук съм. Добре, чрез дъжда. Идеално. Вижте пак тая лодка, братче. По един и същ маршрут. Погледнете само Китай.